Отново намираме се на Ифта, Сопот. И сега ще разглеждаме, ще се разхождаме. Сега Има и пица, има и сладолед. вижте той с парашут. Трябва да видим, че къде може мама да се ходи тук. Яна сам ходи. Имаш конкретно? Да. Това беше много яко. Ама те са двама. Да, те са двама. Ти не видя ли? Са много красиво. Ама защо? Търсим Сопотския водопад, хора, Ами да. но не можем да го намерим. На мен не е въпросът да се разходим просто. Той нищо не показва, да ти кажа. Той показва някакъв път. Место има ли вам? Ето го Цицо Ипи. Здравейте! Има такива яхти дерменка. Много ми харесва. Сега ще ми се пазя да дойде някъде. Има хижа Дерменка, хижа Добрила и Сопотски водопад, който май търсим и е на ето там. Обаче сега трябва да бягаме, за да ги... Здрасти! Ето я, мама. Отиваме на водопад. На Сопотския водопад и аз там бях по-назад и видях табелката и табелката писаше, че трябва да отидем на Преди, за да видим Сопотския водопад. Защото го забравих. Трябва да му купим. Той иска хубав. Той иска с такъв с стабилизатор, който да стабилизира камерата. Да. Това че гледам бая. Тук вече има дупки. Виж какъв голям камък. Ей, той снимай, приятели, той е много хубаво. Вижте камъка. Я защо, чакай сега и така. Чакай да снимам сега. Това ще е тъмнела. Ето е много яко. Вижте само какъв камък. Много яко. Много яко, човек. Много яко. Хора,
надписал спирам видеото и на властта ще правя само снимки. Са. Хора! Само! Хора! За... Хора! Не е на тук почва, хора! Продължаваме да търсим друг път. Ма виж какво е яко, а? Иначе е много яко. Десете от 1 до 10, колко е хубаво тук, където сме в момента. 30 минути е минати, пак трябва да е някъде напред. Хора, спирам за сега.